Трябва да те питам нещо. Питай. Дали е възможно да ми услужиш с едни 1000 лева? 1000 лева? Да, наистина имам нужда и съм в много критична ситуация. Откъде мислиш да ги намериш? Опитах много начини, но не успях и затова реших да питам теб, дали ще има с какво да ми помогнеш. Не мисля, че аз мога да ти помогна. Виж, мислех си, ако питаме някой твой роднина или приятел. Не знам. Не мисля, че е редно да питаме някой роднина или приятел, който и да е той, за пари. Да, знам, но разбери ме, че съм в много критично положение и наистина парите ми трябват. Разбирам те, знам, че е трудно, но просто не мога да питаме така някой просто. Защото ти трябват пари. Да, разбирам, но няма друг изход в моята ситуация. Ама виж, ти трябва да се оправиш сам, съжалявам. Наистина, искам да ти помогна, но не мога. Просто твой ангажимент си е, не мога да ти помогна, колкото и да искам. Наистина. Няма ли кой да питаме? Няма кой да питаме, не може да питаме хората просто за пари, съжалявам. Знам, че никак не е лесно, но просто не е това начина. Има друг начин със сигурност. Но аз не мога да ти помогна, наистина просто... Разчитах само на теб. Съжалявам, наистина. Тръгвам. Къде отиваш? Искаш ли да те придружа до вас? Нямам ключове. Сестра ми? Ало, да. А къде си? В момента съм на работа в музея. Добре, мога ли да дойда да взема ключовете ти, защото моите ги нямам? Ами, можеш да дойдеш да вземеш ключовете, но моля те побързай, понеже имам интервю. Да, става дума за един диамант. Да. Добре, идвам веднага, добре. Добре, значи ще те очаквам. Добре, чао. Виж, нямам ключове за вкъщи, трябва да отида до сестра ми. Добре, искаш ли да дойда с теб? Ами, добре. Ще дойда. Ето го ключа, значи можеш да го вземеш и направо да се прибереш с него. Супер, добре. Мерси А много. иначе, да ти покажа, имаме нов диамант в музея, който е толкова красив. Еха, Да, такова нещо никой не е виждал до сега. къде го намери? Не го намерих, те го донесеха. Даже в момента ще имам интервю за него. Ако можеш даже по-бързо направо, понеже и сега Добре. ще дойдат хората и трябва да го провеждам. Добре, ще се видим вкъщи. Да, Айде, ще се успех. видим, да, заключвай Добре. вратата и... Ева, аз трябва да тръгвам. На къде? Излизаме много успешна работа и просто трябва да вървя. Добре. Чао! Чао. Ще тръгваме на там. В смисъл, Къде отиваме? Ти защо се върна всъщност? Ами, там да покажа. Чакай, къде отиваме? Някакъв проблем ли има? Аз не мога да разбера. Ще просто е това нещо. Да. Как така? Така. Чакай малко. Ало, сестра ми. Трябва да говорим, имам нужда от помощта. Да, трябваш ми спешно, наистина имам голяма нужда. Трябва да ми дадеш съвет за нещо много важно. Добре, след 5 минути ще съм пред работата.
Здравей, какво е толкова спешно? Виж какво намерих. Какво е това? Погледни. Истинско ли е? Да, разбира се, че е истинско. Но трябва да ми Откъде помогнеш. успя да го вземеш? Виж, не ме питай. Трябва да ми помогнеш. Знам, че имаш приятел търговец на диаманти. Да, разбирам. Но Добре, Трябва- ще се свържа с него по-късно, но нека да остане в мен. това е много важно, наистина. Трябва да го правиш. Разбрах, ще направя всичко възможно. Здравей! Имам нещо за теб, което трябва да видиш. Предполагам, че ще ти представлява интерес да го закупиш. Спешно е. Да. До вечера. Здравейте, търся госпожа Черенцова. Заповядайте. Заповядайте, седнете. За кого да предам? От Майя Цанкова. Благодаря. Търси ви Майя Цанкова. Тук ли е вече? Нека влезе. Госпожа Черенцова ви очаква. Заповядайте. Добър вечер. Майче, здравей, заповядай. Здравей, Виктория. Здравей. Това е причината, поради която ти звъннах. Разкош. Нещо против да го погледна по-близо? Не, разбира се. Дидо. Заповядайте. Благодаря ти. Дали би ти представлявал интерес да го закупиш? Секунда само. Да. Определено. Харесва ми много. Разкошен е. Мисля, че ще имаме Страхотен, сделка. нали? Да. Благодаря. Страхотен. Миличка? Да? Какво ще ти кажеш, мамо? Харесва ли ти? Еха. Искаш ли мама да ти го купи? Да. Ще слушаш ли повече? Аз слушам. Обещаваш. Да. Добре. Взех си едно синджирче точно шапащо. Идеално, мамо. Ще ти го Наистина. взема. Добре. Ще имаме Страхотно. сделка. Значи, помисли си какво ще искаш и поне до утре да се договорим. Разбрахме се. Благодаря ти много. И аз благодаря.